Всеки ден виждаш десетки прогнози на 100 места, така че проблемът не е да намериш просто поредната. Проблемът е да прецениш коя наистина заслужава внимание и да си спестиш часове ровене и мислене. Именно това решава BTPX Premium за теб. Анализираме десетки предложения от стотиците оглеждани от алгоритъма ни мачове всеки ден. Накрая обаче подбираме и публикуваме само топ селекцията. Онези прогнози, при които вероятността за успех и стойността на коефициента са най-високи и се съчетават най-силно. С активен абонамент отключваш точната прогноза и пазара, а към всяко предложение виждаш и плюси и ви стойността, пазарния максимум и основните фактори за оценката ни. Не плащаш за повече бройки, а за най-строгия подбор на BTPX с най-високите стойности. Получаваш и личен достъп до премиум Telegram. Всички прогнози и важни обновления са събрани на едно място. Нотификацията в реално време пък помага да се хващат изключителни стойности на пазара, преди той да се коригира. Линка за присъединяване към групата ще получиш по имейл след активирането. Избираш между план за 1, 6 или 12 месеца, като премиум достъпът е еднакъв при всички. С 6-месечния план получаваш 6 месеца на цената на 5, а с едногодишният 12 на цената на 9. Това и годишният план е най-изгодният избор, когато искаш да използваш BTPX дългосрочно. Ти само избери подходящия план и остави най-трудната част в ръцете на BTPX – прецизната селекция на прогнози.